Така, предполагам всички знаят, симпатяги, че през 2018 Лука Модрич взима златната топка с ето тези статистики, които ще ви ги покажа отзади. Естествено да не изключваме факта, че Меси тогава го нямаше на карта и Кристиано беше ограбен. Кристиано Роналдо трябваше да спечели. Истинските хора знаят. 2008, запомнете. Сега ще ви покажа статистиката на Лука Модрич, когато взима златната топка, и статистиката в момента на фаворитът за тази година, който трябва да вземе. Може би аз съм така between Родри и Карвахал, така че да ви я покажа. Лука Модрич 3 трофея, 4 гола, 12 асиста през 2018. Родри сега в момента, моят фаворит за в момента, няма Белингам, няма Вини Джуниор. 5 трофея, 12 гола, 13 асиста и сега да не включвам успехите с европейски шампион. С Манчестър Сити статистиката му няма смисъл да